православен календар. В 20-я ден на месец август честваме паметта на свети пророк Самуил. В онова време, когато израелтяните са управлявали от съдии, а не от царе, живял в град Рама или Ариматея един благочестив човек на име Елкана от Левиевото коляно. Той имал две жени – Ана и Фенана. Любимата му жена Ана била бездетна, а у израелтяните бездетството се считало за знак на Божия немилост. Затова Ана тъгувала много, пък и познайниците изтранели от нея и дори я презирали. Елкана изпълнявал усърдно всички наредби на закона. На всички големи празници ходел със семейството си в Силом, където тогава се намирала скинята, за да принесе жертва Богу. Веднъж след жертвоприношение, той седнал да обядва със семейството си. Само Ана едничка не могла нищо да яде. Сърцето й било пълно с тъга, и тя пак отишла в скинията да се моли. Дълго се молила и плакала. Тя молила Бога да й даде син и обещава, че ако той й окаже тая милост, тя ще му го посвети. Първосвещеник Илии, който седял при входа на скинията, я гледал с учудване. Тя била твърде много развълнувана, не произнасяла гласно ни една дума, но устните й се движили, като произнасяли вътрешна молитва. Като видял нейното извънредно вълнение, Илии си помислил, че тя е пияна и й казал: «Как си могла ти в такъв вид да дойдеш в дома Господен? Излез от тук и отрезви се!» Ана смирено отговорила на първосвещеника: «Не съм пияна, но изливам пред Господа скръбта на душата си. Моля те, не ме презирай!» На Илии стана му мъчно, че оскърбил нещастната жена. Той благословил Ана и й казал: «Иди си с миром и Израилевият Бог да изпълни просбата ти». Ана се върнала при мъжа си, утешена и укрепена от молитвата. Милосърдният Бог изпълнил нейната просба. Тя родила син и го нарекла Самуил, което значи «измолен от Бога». Родителите твърде много се зарадвали, че си имат вече младенец. И двамата били съгласни да го посветят на Господа, затова щом Самуил навършил 3 години, Ана го отнесла в Силом при първосвещеника Илии и му казала: «Аз съм същата жена, която преди 3 години молех Бога да ми дарува син. Бог изпълни молбата ми и аз му отдавам своето дете, нека то му служи през целия си живот». И като влязла в храма, Ана поблагодарила на Господа с пламенна молитва: «Зарадва се сърцето ми в Господа, въздигна се силата ми чрез моя Бог. Никой не е тъй свят както Господа и няма твърдиня като нашия Бог. Господ умъртвява и съживява, Господ прави човека сиромах и богат, унижава го и го въздига, от праха той подига бедния, от кълта възвишава сиромаха. Той изпълнява молитвата на молещите се и благославя дните на праведника, защото не със своята мощ е силен човек. Господ е свят, да се не хвали мъдрият с мъдростта си, да се не хвали силният със силата си, да се не хвали богатият с богатството си, но който желая да се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава Господа». След молитвата Ана се върнала у дома си, като оставила детето на грижите на първосвещеника Илии. На всеки празник обаче тя ходила в Силом да се види с сина си и му донасяла дрешки. Майката се радвала, като чувала от Илии, че синът е кротък, послушен и ревностно се учи на закона Господен. Радвала се, като видяла младото момче да служи на храма в ефот, ленена дрешка, каквато носили служителите на алтара. Илии твърде обикнал доброто и кротко момче и казвал на родителите му: «Да ви благослови Бог за дара, който му поднесохте.
и Бог проявил милост към Ана, дарувал и още трима сина и две дъщери. Първосвещеник Илий бил в същото време и съдия на израелския народ. Той бил добър човек, изпълнен с вяра и благочестие, но с едно нещо заслужил Божия гняв. Бил твърде снисходителен към децата си, не ги наказвал за техните постъпки и за това синовете му Офни и Финеес станали много лоши и развратни люде. Те и двамата били свещеници, но не почитали Бога и не изпълнявали своите длъжности както трябва. Вземали в своя полза част от пожертвованията, принасени Богу, и с това отклонявали народа от жертвоприношения. Често Илий чувал оплаквания против синовете си и тогава им казвал: «Деца мои, защо така постъпвате? Вие грешите тежко пред Господа, като отклонявате народа от изпълнение на Неговите повели. Не е хубаво това, що чувам за вас». Но Офни и Финеес никак не се вслушвали в кротките увещания на баща си и продължавали да живеят нечестиво. Като израелски съдия, Илий бил длъжен да уволни синовете си и да ги накаже. Но той не се решил да прибегне до строгост. Бог му казал чрез едного от пророците си, че той ще го накаже за лошото поведение на синовете му, защото, казал Господ чрез устата на пророка: «Аз прославям тия, които ме прославят, а които ме презират, ще бъдат в безчестие». Нататък пророкът предвестил на Илий, че двамата негови синове ще умрат в един ден и Господ ще си определи верен свещеник, който ще изпълнява волята му и ще му служи усърдно. Между това момчето Самуил растяло и било едничка утеха на Илий. Скоро станало явно, че то е угодно Богу, че Бог му е пратил своята благодат и чрез него ще възвестява своята воля. Веднъж 12-годишното момче, което спяло всяка нощ в скинията, храма Божий, било пробудено от глас, който го викал. Като мислело, че го вика Илий, то бърже станало и отишло в предверието, където първосвещеникът спял, при вратите на храма. «Ти ли ме вика, отче?» казало то на Илий. «Не, чедо», отговорил той, «аз не съм те викал, иди си легни». Но току-що момчето заспало, същият глас отново извикал: «Самуиле, Самуиле!» Момчето станало и пак отишло при първосвещеника. Три пъти Самуил бил събуждан и отивал при Илии. Тогава Илий разбрал, че Господ вика момчето и му казал: «Ако пак чуеш, че те викат, кажи: говори Господи, понеже твоят раб слуша». Действително Самуил чул четвърти път същия глас и отговорил: «Говори Господи, понеже твоят раб слуша». И Господ заговорил на Самуил и му възвестил, че ще накаже Илий, задето той не обуздава синовете си в техните беззакония. Самуил станал сутринта, отворил вратите на храма, но се боял да обади на първосвещеника това, което Бог му казал за него. Обаче Илий го повикал и поискал да му разкаже всичко. Като чул Господните думи, Илий казал: «Той е Господ, каквото му е угодно, това ще направи». Господ благословил Самуил и от тогава често възвестявал чрез него своята воля. Всички в Израел разбрали, че на момъка почива Духът Господен и го почитали като пророк. В това време израелтяните били твърде развратени и непокорни Богу. Те забравили благодеянията, които Господ им оказвал, и постоянно се отклонявали от Него. Само външно изпълнявали обредите на закона, а сърцата им били далеч от Бога. И Бог ги наказал: «Филистимците, съседен народ, нападнали израелтяните. В сражение ги разбили и убили около 4000 души». Израелските началници и старейшини в ужас си говорили един други му: «Защо Господ ни порази с такова бедствие?» Тям на ум не дошло, че Господ ги наказва за греховете им и че само истинското тяхно разкаяние може да умилостиви Бога. Но те казали: «Да донесем тук ковчега Господен, Неговото присъствие ще ни спаси от ръката на враговете ни».
Действително пратили в Силом за свещения ковчег и го донесли на бойното поле. Те мислили, че видимото присъствие на светинята ще спаси израелтяните. Но Господ, който вижда сърцата, помага само на тия, които искрено го обичат и му служат, а не суеверно само се покланят на светинята. Присъствието на ковчега не спасило израелтяните. Те били съвършено разбити, свещеният ковчег бил пренесен от враговете, а Офни и Финеес загинали. Или седял при вратата на храма, гледал по пътя и очаквал с нетърпение известия за сражението. Изведнъж чул вик и плач. Войникът, който се бил спасил от поражението, известил на жителите на Силом за победата на враговете. Когато Илий чул, че ковчегът Божий е взет от враговете и че синовете му са убити, паднал възнак, струшил си гръбнака и умрял. Той бил на 98 години, а 40 години управлявал Израиля. Като пленили ковчега, филистимците го поставили в капището на своя идол Дагон. На другия ден обаче жреците намерили техния идол да лежи ничком на земята пред ковчега Божий. Те го дигнали, но на следния ден пак го намерили да лежи на пода разбит. При това в града и околностите му се явили болести. Тогава те изпратили ковчега в друг град, но и там се явили страшни болести. Същото станало и в трети град. Изплашени филистимците разбрали, че на израелския бог не е угодно тая светиня да се намира в ръцете на иноплеменници. Затова, обзети от голям страх, те върнали на израелтяните свещения ковчег. Цели 20 години израелтяните били под филистимско робство. Едва тогава започнали да разбират, че са грешили пред Бога и справедливо са наказани за своите грехове и идолопоклонство. Самуил се стараял да възбуди от тях чувство на разкаяние и съкрушение. «Обърнете се с цялото си сърце към Бога», казвал той. «Отхвърлете кумирите, на които се покланяте, а служете на единия Бог и той ще ви окаже милост». Те послушали Самуил и си го избрали за съдия и началник. Веднъж Самуил събрал целия народ, наложил му пост и принесъл агне в жертва Богу. Дълго и пламенно се молил той, а целият народ повтарял след него: «Съгрешихме пред Господа». В това време филистимците узнали за тоя събор и нападнали израелтяните. Ужасен от страх, народът казвал на Самуил: «Не преставай да молиш Бога за нас». Самуил ги ободрявал, като им обещавал Божията помощ. Още не била изгорена жертвата, когато сражението започнало. Господ помогнал на покаялия се свой народ. Неприятелят бил съвършено разбит и обърнат в бягство. Израелтяните се избавили от тежкото робство, филистимците им върнали взетите градове и вече не ги тревожили през всичкото време на Самуиловото управление. Израел се радвал на пълно спокойствие. Самуил мъдро управлявал народа, посещавал всички израелски градове, навсякъде съдил справедливо, без да взема никакви дарове за своя труд и непрестанно благодарял на Господа за неговата милост. Когато Самуил остарял, отстъпил на синовете си част от властта и ги поставил съдии, като се надявал да намери в тях свои помощници. Но синовете му не следвали неговия пример. Те били алчни и несправедливи. Недоволни от тях, народните старейшини дошли да молят Самуил да им избере цар. Никога до тогава израелтяните не били имали цар. Откак Бог ги извел от Египет, той сам ги управлявал чрез избрани мъже, на които откривал своята воля. Затова желанието на израелтяните било неугодно Богу. «Те не тебе оскърбиха, а мене», казал Бог на Самуил. «Но ако искат това, постави им цар». И Господ посочил за цар Саул, син на Кис, виден човек от Вениаминовото коляно. Случило се, че в това време на Кис се изгубили ослиците.
Някой го посъветвал да попита за тях пророк Самуил. При пророка отишъл Саул. Като го видял, Самуил му открил волята Божия и излял на главата му свещен елей в знак, че го помазва за цар. Над Саул слязал Божия дух, сърцето му се изменило, той започнал да пророчества и приел с голямо смирение веста, че ще бъде цар израелски. Самуил събрал народа и заповядал да хвърлят жребии, кой ще бъде цар. Жребият се паднал на Вениаминовото коляно, а от това коляно на Саул, Кисовия син, вече посочен от Бога и помазан от Самуил. Дълго не могли да намерят Саул. Считайки себе си за недостоен за великия и труден царски сан, Саул се скрил. Най-после го намерили и Самуил го представил на народа. Саул бил красив, представителен и от рамената си нагоре по-висок от всички. Целият народ радостно извикал «Да живее царят!». Някои обаче били недоволни и го презирали, но Саул не искал да знае за тях. След това Саул удържал голяма победа над амонитяните и тогава целият народ му говорил «Посочи ни тия, които не те искаха за цар, ние ще ги убием». Но Саул забранил да ги преследват. Всички обикнали храбрия и великодушен цар. След избиране на царя, Самуил свикал народа и с висок глас му казал «Вие пожелахте цар и аз изпълних вашето желание. Аз дълго ви управлявах. Кажете пред Бога, притеснил ли съм някого от вас, убедил ли съм някого, взел ли съм дар от някого? Говорете смело. Ако някой има оплакване против мене, аз съм готов да го удовлетворя и ако нещо съм взел, ще го върна». Целият народ единодушно отговорил «Ти не си ни обиждал, нито си ни притеснявал и от никого нищо не си взел. Бог е свидетел, че ние сме доволни от тебе». Самуил дълго наставлявал народа да пази Божиите заповеди и да служи на Господа усърдно. «Аз никога не ще престана да моля за вас Бога и да ви посочвам истинския път. Служете на Бога истински и Той няма да ви остави, но ако вършите зло, ще загинете заедно с вашия цар». В началото на своето царуване Саул бил изпълнен със смирение и благочестие. Господ го благословил и му дарувал успех в делата му, но властта развратила царя. Той престанал да се вслушва в добрите съвети на Самуил, нерядко постъпвал дори противно на Божиите повели, станал горд и самонадеян. Тогава Господ отнел от него своята милост. Амаликитяните, съседи на израелтяните, прогневили Бога със своите престъпления. Чрез пророк Самуил Господ заповядал на Саул да им обяви война, да убие царя им и да предаде на изтребление всичкото им имущество. Саул удържал победа над амаликитяните, но от корист запазил за себе си по-добрите техни стада. А когато после видял Самуил, казал му, че изпълнил Божията повеля. «А що значи това блеене на овци и рев на бикове, каквото чувам от тук?» го запитал пророкът. «Аз запазих по-добрите амаликитски стада, за да ги принеса в жертва Богу», отговорил Саул. «Не жертви и не всесъжения е искал от тебе Господ, а покорност», възразил Самуил. «Послушанието е по-приятно нему от жертвоприношението, а непокорството е такъв също голям грях, както и идолопоклонството». След това пророкът обявил на Саул, че Господ го отхвърлил и дава други му неговия престол. Той бил получил за това откровение от Бога. Самуил обаче жалел за Саул и често молял Бога да отвърне своя гняв от него. Но Господ веднъж му казал: «До кога ще плачеш за Саул? Аз го отхвърлих. Вземи елей и иди в Витлеем при Есей. Един от синовете му ще бъде цар на Израиля. Аз ще ти покажа тоя, когото съм избрал». Самуил изпълнил Божията повеля, взел съд със свещен елей и отишъл в Витлеем. Като устроил жертвоприношение, той повикал на жертвения обяд Есей, който живеел там, и синовете му.
като видял най-големия Есеев син Елияв, който имал висок ръст и прекрасна външност, Самуил помислил: ето, той е вероятно е избран от Бога. Но Господ казал на пророка: не гледай нито на ръста, нито на красотата му, защото не него съм избрал за цар. Господ не съди така, както съди човек, защото човек вижда само външността, а Господ вижда и сърцето. Седмината сина на Есей били един след друг представени на Самуил, но нито един от тях не бил избран от Бога. Тогава Самуил попитал Есей: всичките ти ли деца са тук? Имам още един, най-малкият, който пасе стадото, отговорил Есей. Прати за него, казал пророкът. Довели най-малкия син на име Давид, и Господ казал на Самуил: това е той, стани и го помажи. Самуил помазал Давида със свещен елей. От тоя ден и насетне Дух Господен бил върху помазания. Давид, укрепен от Бога, извършил много славни дела, победил враговете на Израиля и по-късно станал цар. След като помазал Давида, Самуил се върнал от дома си в Рама, където живеел заедно с двама пророци. Славните дела на Давид възбудили завист у Саул, който започнал да го преследва. Но Давид намерил покровителството на Самуил. Великият пророк Самуил умрял в дълбока старост и целият народ жалел за него. Погребали го в Рама. Между това Саул продължил да се отдалечава от Бога и се предавал на духа на злобата и гордостта. Немного преди неговата смърт му се явил умрелият пророк Самуил и му повторил, че Бог отнема от него царството и го предава на Давид. Молитвите на свети пророк Самуил: Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Православен календар.